Аз съм RTX 2060. Направих рейтрейсинга за компютрите достъпно, не бях най-силния, но бях умният избор по онова време. Баланс и надежност. Аз съм GTX 1080 Ti. 2017 промених хай-енд гейминга. Ултра графиките вече не бяха мечта, станаха стандарт. Години наред никой не ме замени. Аз съм RX 580. 1080 пи за масите. Използваха ме за изкупаване на биткоин и криптовалути. Натискаха ме до лимит, но още съм тук. Аз съм GTX 1060. Години наред бях най-използваната видеокарта в стрим. Не бях най-мощната, но вършех работа всеки ден. Аз съм GTX 970. Силен перформанс, добра цена. Бях доста избирана видеокарта. Аз съм GTX 750 Ti, без допълнително захранване. С мен започна първия по-мощен гейминг. Аз съм RTX 3080. 2020 бях разпродадена за секунди. Геймъри ме искаха, миньори ме искаха, всички ме искаха. Аз съм RTX 5090. Нямам конкуренция, прекалена за повечето, достъпна за малцина. Не всеки играе на това ниво. Ако можеше да си сглобиш каквото искаш, щеше ли да избереш мен?